Здравейте хора, аз съм Славката и както виждате, днес ще играем на Minecraft и искам да ви покажа как да си направите котка и куче. Само да видя какво беше яйцето за куче. Мисля, че беше това или не. Да, това беше за куче. И как познах, добре. Така, значи, слагате ограда, за да не избяга. Чакайте, че съм малко летял. Ето ми го котиото. Котио! Назете, котио! Умари! Така, добре. Ето заграждат. Че сте досадни, мои котенца. Не, наистина, това е като Лейди, моята котка. Може да гледате клипа, котката ми Лейди и майка й. Тя вече избяга за жалост. Как прилича. И те ядат по много моите котки. Майко, колко ядат. Аз пък ги заградих добре. Правите ето така. Чакайте, че ми звъни. Ето хора, продължаваме. Само да зареди, че имахме технически проблеми. Е така. Какво ми изпращат? Нещо за... Чакайте. Какво ми изпраща бъбърка? Радио нещо си, така. Добре, да. Днес продължаваме хора. Да, добре. Какво става? Бърна се. Не. Их, майко. Така. Не, ето го там. Добре. Ето, слагаме кученце. Взимаме кокълче. Давате му кокъл. Чакай, ела. И ще си иначе. И ето, слагате му кришка и то става кученце. Кучета и котки. Почакайте. Така, значи, слагате сега ето наковалнята. Натискате я. Слагате това. И да кажем. Ето, като това го цъкате. Излиза ви едно отдолу. И правите на български или на английски. И така. Ще кръстим моето куче. Кучи. Натискате това отпред, не отзад. Взимате го. И... чакайте. Това моето куче ли е? Кучи! Защо си се превърнал? Добре. Така. Сега. Добре, не мога да го такова. Добре, просто ще направя ето така. Ще направя. Чик. Бебелцелот. Чакай, тук искам да те направя. Искам да ти дам рибка. Вау, само как се покатери на дървета. Вау, само колко е бързо, погледнете го. Той е супер. Светкавицата. Спи, светкавицата. Да се заклещи, това е добре. Айде, да не избягаш. Така, добре. Значи, сега. Гледай ме. Чакай, ти не обичаш такава риба, да. Превърни се в... че бягаш, значи. Ей, бебе коти. И хора, това ще бъде един кратък и скучен клип. Надявам се да ви харесал. Тогава го харесате. Ако не вие, дайте палец надолу. Абонирайте се в канала. Те да не се телепортват. Чакайте. Вау, само колко реално. Кучето ми се бъгна. Кучо се бъгна. Вау, само как се... Да, котка дебела ли или така ми се струва.
Да го нахраниме, да го направим супер дебеличко. Котки, ела тук. Вау, само как се телепортират. И така, приключваме. Чао.